Точно 7.30 с професор Георги Рачев говорим за прогнозата и онова очаквано затопляне. Дали в утрешния ден ще се случи и колко трудно, професоре, пак ще се върнем към температурите и градусите, които вече виждаме. Няма как да се върнем към тези температури, особено на 1 април. Само да припомня на зрителите, беше ужасно, ама ужасно горещо. Средната денонощна температура в София достигна 20 градуса и 2 десети. От тогава не сме стигали такива температури. Ще стане днеска хладно, Боби го казва, обаче утре ще се затопли. Затова пък в четвъртък ще стане пак леко хладничко и така нагоре-надолу, нагоре-надолу. От събота вече опъваме прането. От събота топлина. От събота, неделя, опъваме конеца. Казвайте за топлото, че жените се разбягаха, професоре. И Мария изчезна. Не. Ето казвам, особено от събота започва затоплянето, понеделник, вторник. Чак до началото на празниците, които ще бъдат в типично майско време. Но за сега, това е от до вечера, късно вечерта, това е положението, ето е България. Едно средиземорско циклонче изтича от залива Сидр, както му казват арабите, към нас. Отделно в Йонийско море пак ниско налягане, над Италия вали. Но пък в Барса положението е много тежко с водата, затова след секунди. Това е системата. Тук ще нахлуе нощта и утре малко по-топъл въздух. Ще стане по-топличко. Не се наемам да кажа, че ще свършат валежите. Те ще бъдат по-малко. Днеска пък си е мокро от всякъде, както го погледнеш. Това нещо ще се задържи до четвъртък, тъй малко петък, след което започва едно по-високо атмосферно налягане и стабилизиране на време. Да видим нещата и като температури, как изглеждат, любимата карта. Само, че това е в събота. Прескачаме в неделя. Прескачаме съботата, когато след обедните часове може и да превали около планините на изолирани места. Нали? Това обло ужасно изречение, което включва всички възможни варианти на времето. Но общо взето топло 20. За 20, над 20 градуса, понеделник и вторник, още малко по-топличко и вече вървим към празници. Вие сте като тия старите, дето играят в букмейкърските пунктове. Играе мача 1x2, да покрия всички опции. Иначе равен победа за домакините или победа за гостите, да са покрили всички опции. Ето е Софията и ето го празник, празничните дни, които няма как май месец, 6 дни почивни дни, времето да е равно. Май месец, нали? Ако беше август, никакъв проблем. Казва слънце от сутрин до вечер и проблеми няма. Ще има и превалявания, особено след обедните часове, особено в западната половина на страната. Иначе до тогава, ето свършва четвъртък, свършва това влажно време, нека да го наречем. Много хубави валежи, въпреки всичко. Зрителите се изненадат, сме около 75-80% от нормата. Още не сме достигнали априлската норма, защото първата половина беше убийствено суха. И ето го стабилизирането, събота, неделя и понеделник имаме едни кръгли, облещили се слънца с много часове слънце и високи температури, след което започва това типично майско време, характерно за началото, за последният пролетен месец. Какво и колко ще вали в планините? Сега отскачваме до Банско, 14-дневната. Банско, планините, спа-курортите, всичко вече е пълно, заето е. Цените ги сравняват с други емблематични световни места за почивка. Но така или иначе хората ще почиват. Повтаря се същата мантра, която гледахме и в София. Банско, свършват нещата до петък, след което вече по-високи температури. А тук това говорихме. Хладно, затопляне, малко по-хладно, но все пак това е Банско и е на 900 метра надморска височина. На Пампорово видяхме сняг през изминалите дни, сега сме в Смолян следващо. Леко има нова снежна покривка от порядъка на 10-15 см, да не говорим за Маркоджиците и Тодорка. Смолен, защото това е централни Родопи, там има около Смолен и въобще в Родопите има много места за почивка.
динамично пролетно време, но топло. Топло за сезона. До този момент сме с над 3 градуса над нормата и то по най-новата съвременна. А иначе спрямо от старата 61-90 година сме 4 градуса отгоре. Което пак не мога да не захапа топлофикация. Според нея, въпреки че това е най... Зимата беше люта. Въпреки че тя беше най-топлата зима, откакто се правят метеорологични наблюдения, Златни пясъци. Отварят много хотели по морето, чакаме гости от Румъния, не само от Румъния, и български гости. Хубаво време. Общо взето, като приключиме днеска с валежите, ни очаква хубаво и с температури малко по-високи от нормата, като имаме предвид, че това е брега на морето и морето все още е доста хладно. Сега и във Велико Търново ще си разберат прогнозата за времето. 23 градуса събота и неделя. Общо взето слънчево време. Така шарена облачност. Шарена. Няколко десети. Сутрин малко по-свежо. След обед малко по-облачно. Сряда затоплянето. Охлаждането ни с 2-3 градуса в четвърта, когато има вероятност и да превали. И отново се връщаме към стабилизиране на времето. И Плевен? А така? Ти го обичаш Плевен, знаеш Плевен, защо? Плевен, емблематичен. Ето ги до тук, до събота са 20 градуса. Не повече, след което вече започва да се затопля с валежите, които паднаха тези дни. Просто агробизнес е изключително доволен. И обръщам внимание пак на празниците. Първи, втори, трети, четвърти и пети. Топло време, с малко облачета, но тук има и една загадка, защото всяка коза за свой крак. Единият модел дава така, другия модел дава така. Гарантирам, че ще бъде шарено, интересно и с малки превалявания след обедните часове на Георгиев ден. Предполагам, че ще има след обед и дъжд. А в първия почивен ден, който ни очаква, 1 май, какво време? 1 май. Еха, блесна ли слънцата? Блеснали слънцата. Значи, по един модел, понеже това е немски модел, другия беше друг, България, дъждовете и грамотевиците ги търсех само да извада България, но тя върви с Румъния, вървиме към Шенген. С тях няма как из времето е така. Топличко. Сега, нека да оставим и една вратичка за измъкване в петъка, да видим дали тук под облачетата няма да сложим по една малка капчица за следобедните часове. Значи гъвкаво облекло, каквото позволява и топличко, и чадър да си имаме до нас. Това са наводнения в Китай. Понеже много хора ще бъдат повили и така нататък. Ще тичат барбекюта, агнета и разни други неща. Навън. Навън колко се може, но близко до сушинката, за да няма изненади. Не може за 10 минути да се пребереш и да продължиш нататък. Това е 18 милионният град Гуанчжоу. Доста водичка, страшни валежи. Там настъпва мусона в Южен Китай. Някъде около 127 милиона души са засегнати, от които 60 хиляди са евакуирани. А 13 души още не могат да ги открият къде са. Много тежки наводнения. Едни от най-тежките наводнения, може би от едно 15-20 години. Като имаме преди, че това е Китай, там нещата тичат с такава скорост нагоре, че просто далечно от нашите разбирания. Благодаря ви, професоре. И ние продължаваме в спринтово темпо с новина и казус от българското здравеопазване.